Благодаря, госпожо Председател. Уважаеми колеги, уважаема госпожо Председател, искам да Ви припомня Вашия ангажимент преди два дена на Председателски съвет. Вие казахте, че вече ще спазвате правилника стриктно и ще налагате малко по-сурови наказания, а ние декларирахме, че ще си наложим малко по-голям автосамоконтрол. Мисля, че в този момент дадохте прекалено голяма възможност на изказващите от тук да ръси обиди по една партия. Не му отнехте думата веднага. Този бутон е точно за това там и моля по-често да го използвате. И вие сама се убедихте, че с налагане на забележка не става. Моля да предприемете малко по-сериозни действия, да не правиме пак посред нощ председателски съвети. Че демонстрацията, че българската психиатрична помощ е в тежки дни, то се вижда и от трибуната. Благодаря, господин Хамид.